Здравейте на всички, добре дошли. Това е Youtuber's Life. И каква е тази игра, може би се чуете, но повечето от вас най-вероятно се виждали. Всъщност тук се развивате като ютубър, нещо като Game Dev Tycoon, обаче развивате себе си, а не правите игрички. В смисъл, пак правите игрички, обаче е малко по-различно. Нали? Но пак горе-долу на същия принцип, ако Game Dev Tycoon ви е харесала, тази със сигурност също ще ви хареса. И сега обзето си правя нов герой. Не съм е цъкал чак толкова много, между другото има 1000 нещо сабскрайбъра на другия сейф. И сега ще си направя героя ми да изглежда така готин. Готин Мотин 500 искам да е. Добре. Тук един какво... Опа, не още това. Чакай. Трябва да прави някакъв супер як е, добре, то... Е, така ще го става, добре. Също видях тази игра от Готика на един от стримовете му, ама доста отдавна стримовете му, в смисъл... Много отдавна беше стримвана тази игра и се бях изтеглял тогава и си викам, защото да не снимам аз не някакъв път. И да, точно ще направя сега. Ако ви хареса, дайте thumbs up, напишете долу в коментарите, може да има още. Им сега ще облечем моя печага. Искам да го направя така възможно най-близко до мен да изглежда. Е, тази черната тениска му е перфеда даже. Някакви скини джинс. Или къси гъщенца. О, аз имам такива перфектно. Че някакви такива гуменки. Нещо такова, да някакви черни обувки му сложа, ще я съдравите. Оф, е такива, но тия са много гадни, няма съдат добре, е тия червени, че му сложа. Естествено цаките, с които се различавам от останалите. Малко прилича на педерас, значи перфектно, значи супер много си приличаме, това е готино. Суперстар. Няма име. Това сигурно не съм аз. Nope. Мисля, че Party Animal е точно това, което съм аз. Добре. Ами да, за гейминг искам да бъде канала ми, естествено. И юзернейма ще бъде Venom Doktor. Моето име. Да, така. Доктор, дали в играта ще се развие по-бързо, отколкото в реал-лайфа. Напълно очаквано нещо, според мен. С middle mouse бътъна. Zoom-out-а. Така, отключих achievements-ите. Чен, кой играем? Само таем. Така, low resolution. No filter. Та няма много избори. Това са нещата, които си избираме как да снимаме клипа. И получаваме някакви точки бонус с тия глупости. И като цяло продължаваме, защото... Empire Planet. Нещо, с което да бъде много известен клипа ни. Мисля, това ще бъде доста успешно заглавие за клипа ни. Добре. Е, това не го отцелих. Смисъл, как трябва да ги отцелвам, аз не разбирам, ама къде. Добре. Така, да ще имаме повече. То се вгъстка, че. Добре. О, ето е, трябва да добавим такова. Заглавие, естествено, не? И тук някакви ефектчета. О, да, това какво ми е това нещо? Съм си дигнал яко едитинг или не знам кое е. Перформанса явно това. Дигнат ми е. Добре. Публишвам го. Тук като цъкна стъди, какво отивам на Даскал или... Винаги се чуя в тази игра. Като цъкна стъди, отивам на Даскал или реално... И реално това правя някакво. Цяло мога скипна и туториала, въобще да го няма. Забравих как се цъкаше играта, смисъл не съм занимал отново време. Така. Просто скипна туториала и готово. Това скипна го. Така, тук всичко ми е заключено освен AmazingCon, което е Amazon. И тук мога да си взема игри най-вероятно. Имам 100 долара в момента. Нищо друго не мога да си купа. Днес коя дата е в играта? Нямам идея, ама... Топ селърс. Мия, това ще го вземаме. Така... Пълм League of Giants, който най-вероятно би трябвало да е League of Legends. Така. Ай, тук мога да си апгрейда на нещо за компютъра. Мога да взема по-хубав микрофон ли да си взема? По-хубав микрофон и веб-камера като сефти. Е, така. Мисля, че време и в Real Life да си купа по-хубав микрофон, но това е съвсем отделна тема. И веб-камерка по-хубава. Айве. League of Giants. Правим игричка на League of Giants, т.е. клипче на League of Giants. Така, Type Gameplay, Start Video. И сега... Още не са ми донесли новите части за компа. Добре. Това би трябвало да бъде скандално заглавие, което всички да... Така. The game freezes. Това е перфектно. Loading screen with advice. Тук няма да съм забавен. И продължавам напред. Добре, окей. Видео едитинга отново ще ми е пълен гъс, брато. То беше ясно, че ще стане така. Няма отново никаква разлика. Така, ще сложа... Защо не сложа soft focus и... Е такова, брато. Тия двете сигурно ще готвим. Нови левели и всичко ново отключих, бате, аз съм най-лудия. Я имам тук коментарите на Kissing Pranks Gone... Sexual Gone Wrong. I was expecting your first how PC videos. Това ми е първото клип, че тя вече го очаква, брат. Тя вече си знае, че сним на това. Добре. Радвам се, а? Взимаме микрофончето. Камерката още не съм ми... А, ето е камерката, бе. Давай ми камерката, бе. Точно така, бе. Всичко да е как се трябва. Аз вече съм партнер с YouTube, вече. Веднага още... Значи първото ми клипче вече съм партнер с YouTube и вече снимам баси окото. Добре. Мисля, че трябва да получа малко явно. Това ще бъде готина идея. Някаква работа да си намера. Къде бяха работите? Не. Къде бяха работите във врата? Тук някакви пичове, с които мога да си початкам. някакво момиче е, аз с нея мога да си початкам. Така... чаткаме си и всичко е готино, даже бих казал. И през това време с League of Legends пентата събирам яко гледания. Добре, получих. Това не знам какво е, това е level 1. Тук някакви скилове би трябвало да имам. Нямам никакви идея. Аз съм на 51-о място в YouTube ли какво? Това не го разбирам. Нямам нито една точка за апгрейд. И картички даже май нямам да апгрейдам. И трябва да има определен левел, за да ги отключи, така че... да, това е кофти. Добре. Ще направя още едно клипче на League of Giants. Ще едно геймплей клипче. С по-готините неща тук вече. Макар че пак май е същите такива. Така... League of Giants... така ще се казва клипа ми. Секста кил. Убивам даже и себе си. Идва към Easy Challenge. Тук нищо не мога да коментирам. Дева. Аз мисля, че мога да набича всичките ефектчета на Макс, които е готино. Така че... това е найс. Оооо, почвам да дигам левел, бе. Сега колко... да, от пентакила всичко под контрол, не? Майка ми, сега какво ще ми се кара, не? Абе, тъпа ли си, бе, врато? Оф. Много е зле, човек. Ефо, аз такъв... сега ще се опитам да изкарам кинти от... от YouTube. Добре, аре, ще направя едно учене такова. Хвета, дето ми влезна в стаята, врато. И що въобще ме чака 5 часа да дойда. Идвам. Идвам. Така. Така, New Order. Ще ми даде пари това да снимна тази игра. Що не? Някакво момиченце иска и снимам някаква игричка. Само че това нямам. Някоя игра. Рекорда геймплей видео в Mystic 5. Ей, какво си? Не си ми пратила игричката, така че няма да занимавам с тебе. Пратила си ми игричката, окей, добре, ще се занимавам с тебе. Choose a game. Mystic 5, геймплей, старт видео. В началото нямаме много избори, като цяло е много трудно, много тъпо такова се развива. End of Seasons. Окей, всичко под контрол. Знам как да работя с кликбейт заглавията. Ако може и тъмнелове да слагам. Охо, щега съм най-добрия, брат. Така. Това съм точно аз би го направил това. О, и още една част мога да сложа, но тук не мога да такова време. Така мисля, че стане готино. Едитинга е на ниво. Така, така... интересът е 49 градуса по Фаренхайт или по Целзий. Мен това ми е най-интересното. О, верно трябва да спа, аз не съм спал от 100 години, бат. Какво такъв си правя клипчета и въобще ме боли фара, бат. Въобще не се занимавам да спа и такива работи. Мисля, че е време и да яда, между другото. Мисля, че не е лоша идея да ям. Докато се качи клипчето, докато всичко се направи там. О, да. три нови неща съм отключил за компютъра ми. Идея съм отключил. Демек Икеа, най-вероятно. Трябва да се наям. Така. Няма проблеми. Аре, Елайна. Елайна! Гъба ти никнейма, врата. Елайна ще си чаткаме, нямаш проблеми, ей. Стига толкова, вече няма се чаткаме повече. Така, искам бачкам нещо яко. Е, това ще бачкам, брато. Направо се сцепим, разбираш. Може ли трябва да се чаткам става, брато? Кое е това чаткане толкова дълго? Баси майката. Това мога ли го промотирам? А, мога го промотирам. Найс. Макар че няма чак толкова много гледане, след като го промотирах даже. Така. Имам нова картичка поне. И още чаткам с тази. Аз може да не искам да си чаткам с нея. О, мога да отида на ивент. Какво ще бъде това ивентче? Така, 31 януари е теста. Аз съм за двойка горе-долу. Game World. Ще трябва да бачкам и за Game World и за теста, брат. Това е много сложна работа. А с тази няма ли да спра да си чаткам? Ще ми писна от нея. Как да спра да си чаткам? Добре, може да спра да си чаткам. А, ето спряхме си чаткам. Благодаря ти. Е, точно сега не искам, стига. Початкахме си вече много. Тя, не такива си пишеме 100 години, накрая искам да си чаткам. Не знам, че съм сексапиран и съм готин. Искаш да правим някакви неща. Клипчета заедно. Ама не на геймплей. Ама... Аз съм зает мъж, разбираш ли? Аз имам задължения, трябва да уча, трябва да бачкам. Така, добре. Така, добре. Това ми е някакъв... Някакво друго простия. Партинг. Да, ще отключиш това, ако отира някакъв ивент, така че... А, ето имам Talent Point, така че... Няма да е лошо да видя за кого го използвам. Това какво е? Това ще ми свърши работа. First Impressions. Така. Така, това никой не го гледа. League of Giants го гледат, ама... А, добре. Така. 2 януари, той е 12 януари. Вече хората си казват, то глупак много закъснява с First Impression видео. Така, ще направим нормално League of Giants геймплей номер 3. Ще не ми занимава с името на клипчето. Така... Това е... Здрасти, готина идейка. Loading screen. Тук ще съм забавен, както винаги правя. Добре. Game Tutorial. Singing Comment. Това ще бъде окей. Добре. Всичко е... Тип-топ, както се вика. Само, че не е много тип-топ от към страна на едитинг, защото явно няма да стане номера. А, ще стане горе-долу. Горе-долу стават нещата. Така... Rendering Points, 57 интерес. По Фаренхайт ли, по Целзий ли, по Келвин ли, бал съм го. Качваме клипчето. Ще трябва да го... Сериозно ще трябва да апгрейдаме, брато. И през това време, докато техника ми го оправя, клипчето на League of Giants ми се качва все още. Няма ядове. Докато бачка компа. Всичко е под контрол. А! Конзоли. Ето аз нямам никакви. Добре. Телевизор ще ми е жалко. Че сега. Какво си апгрейдна? Така. Ако може да си апгрейднат, че някакво слушалките може да си апгрейднат. Мишката обаче... Така цяло нямам много голям избор в момента, да? Ами имам $54, мое друго да си взема. Final Premier Lite. Найс. Добре, имам картичка. Ще си избера... на 20 примерно. Виж, че окей. League of Giants. Нямаме какво са направили хората, ли съм си скефили. Дано са си скефили, да? А не искам си чаткаме, писнаме от тебе, врато. Какво толкова искаш ти път? Сако, долу ми се караш. Значи продължавам да уча, постоянно, врато. Ей, много напечена игра, само трябва да учиш тук. Само и да ми се кара и да ме бие, врато. Това е домашно насилие. Аре, готово, учих, сега съм като пълен букук. Имам време между другото, мога още да снимам едно клипче на някаква игричка преди да... Тая игра е супер известната, бе, човек. Аз трябва да продължа снимам на нея. Аз явно с това съм станал известен в YouTube. League of Giants Gameplay номер 4. 1700 сабскрайбера, брат, няма ядове. Толкова така се правиха сабскрайбери. Добре. Така... намерил съм Easter Egg, обаче няма ми даде да го едитна това. Но... имам точки, които ще са готини, ще ми срещат работа. Знам, че искаш си легнеш да спиш, брато. Сега ще става да легнеш да спиш на шедо. Short comment. Окей. Дай да спиш. О, парите се правят, бе, 6K гледания. 2000 сабскрайбери, 7000 гледания. Яко кликбейтвам, значи. Всичко е под контрол, значи YouTube си върши работата. Тая игра е доста реалистична, 10 от 10 IGN confirmed. Какво искаш по ти, бе? Оооо... ами добре, айде. Ще се облечеме. С кого се облека? Аз нямам дрехи, бе, брат. Може да си облека някаква черна тениска просто. Ай така ще се облека. Няма нищо по-специално да се слагам. Ще излезем с тази мацка, бе. Тя готина така като гледам. Я, бе, ме сега. Така да не би да имам картички за реакция, ме правя фъни комент и някакви такива глупости. Тя ме игнорира ли какво? И хубаво, би си майката тогава. А тя ще дойде след мен ли какво? Аз не разбирам. Какво правиш, бе, мацка? Бе, към си ходиш, никой не те знае. Ще седнеш и до мен, ако искаш. О, да. Сега мога флиртувам, моля, флиртувам с нея. Така... си говорим явно с нея. Не мисля... Герой ми не е гладен сега, между другото, да не би да яде пуканки. Цяло ще е факт, въобще има с това съм ютубър да излизам с някакви путки, брат. Инфолейка. През цялото време ще си лафа с нея. Дано ме хареса. Пълъса хареса ме. Поне филм, моля го видя, не и това не мога да направя. Тогава за какво си губа времето, само съм с тебе на кино е. Като реално само ми губиш времето. Губиш ми времето от клипа най-важното, което е. И ми губиш времето, защото си някаква тъпа, брато. Нямам талент точки даже. Аре, 4, 3, 2, 1. Аре! Свърши филма, мерси. Окей, that's enough, I'm leaving. Това не звучи много готино, Нев. Ама тя иска да си лафя, ме? Хубаво, момиченце. Ама тя иска да излизаме повече или какво? Не разбирам какво искаше да ми каже с това да се чаткаме, но... Да си ебе майката, само това може да ви кажа. Значи тези неща, ако си ги апгрейдна като цяло, ще мога... Значи ако трябва да си апгрейдна, я стоя сега. Апгрейд. Защото някои неща ми взимат енергия, някои ми дават енергия от тия. Примерно... Кой ми взима енергия? Нещо бях гледал, ми взима енергия. И не ми харесва. Сега нещо, което да ми даде повече енергия, като... Я пробвам с ним също с едно клипче да видя как ще стане номера. Choose a game. Айде, нататък ще снимаме, басвам го. Значи, веб камерата ми взима енергия. Което е кенсър. 4, не, няма я ще снима тази позиция, басвам го, брато, какво такова? Здрасти. Добре. След това мога да си избера между... Нещо забавно, нещо саркастично ще кажа, защото съм глупак и това е точно мой стил. Normal game. Не, няма да се правя на глупак тук. О, ама нямам повече енергия да ева. Иначе... А, не, имам бе! Unfunny comment, that's my style. И добре, сега трябва да ги комбинирам така, че да стане готино. Още от сега мога да се досетя как стане номерето. Така... Така... И така. Да, така е готино. 20 рендеринг точки. Това клип ще трябва да бъде топа на купона, аз така го усещам. О, Decoration Store, къде е Decoration Store? Идея? Какво си декорирам? За кое ми декорация, брат? Само си харча парите. Хубаво, ще взема един постер, аре стига толкова. Стой сега. Ще уча през вечерта, което е окей, предполагам. 3K субскрайбера, през това време ми донеска стаечката. Там, каквото ми трябва. Ария. Simple goodbye. Ага. О. Та ще ми даде кинти, човек, и то доста кинти ще ми даде. What the fuck? Доста nice. Ще снимам на тази игричка, ето ми даде. О, тя не е зле, иначе. 18 януари, иначе на 19 мога да сложа First Impressions видео. Найс, точки, така, First Impressions. Омага, WTF, Easter Eggs, Фътъла, Мега, Гига, Турбо, Якото, брато. Не съм учил чак толкова много за теста, ама как да е. Кам. Нямам тук си има някакви стратегии, аз няма ги запомня. Или рандом ми ги пуска тия работи. В смисъл, рандом ми ги пуска тия комботата. Добре. Окей. Summary of the game. Тук нямам никакви точки и идейки, така че правя така цак, цак, цак. Всичко е окей. Слагам ефекти, глупости, пръстоти. Доста интереси има това клипче, бе. Аз тук май ще събера яко сабскрайбери, така ми се струва. Вау. Добре. Скоростта ми е 600 МГц, което е трагично. Не знам коя година е това в YouTube, обаче въобще не е модерно 600 МГц, брато. Какво ми се караш, бе, брато? Хубаво е. Добре, добре. Ти имам да уча, бе, нямаш проблеми, човек. Само не ми се карай. Даже пак отивам да уча сега. А, не, трябва да ям първо. И да се наспа. Ще ми дава вие коментарите, бе. Аре, тоска. Така... Не избирам такива някакви танцувания и простоти, брат. Аз не правя такива лайна. What the fuck, брат. Така... Знам, че се нуждаеш от спане, обаче ще получиш малко преди да заспиш. Оф, и това ли трябва да го избира, бе? О, хубаво, мюзик интро, аре, код такова. На Game Convention-а. Може да отида между другото. Аз си промотна клипчето. Така... Upcoming. Шоране. Ева, ева, идваме. Но тя ще дойде в нас тази. Тя искаше нещо се видиме, така че Арвин какво иска. Какво не искаш ли? Не? Не искаш? Ху. Ай, хой си, тя е майката. Та пък курва. Ще искаш да стане известен ютубър, каквото ще искаш от мен, ми лапаш патката, лъж, сега ще ти кажа не, сори. Само ще мога гледаш. Те в тъпата курва. Какво ми развали настроението, бат. Имам време за това, бе. Имам време за конвенчена, спокойно. Нали си платих това, а? То му се спива, че на моят човек. Айде, айде, моето момче. Знам, че искаш да спиш. Само тази да не ми влезе в стаята и да почнем... Циври, брато, че ми писна от нея. Ще снимам някакво клипче. Така. Та игра няма абсолютно никакъв интерес. Та има интерес, така че... Ха, това май ми е мейн игричката, брат, така ми се струва. На която да снимам. Аз мисля си апгрейд на компа, смисъл. Мисля, че ще е добра идея да си апгрейд на компа. Добре, перфектно се съпадат нещата. Е, това не го оцелих. Добре, така, значи правим цак, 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 така е готино, добре. Надивам и едитинга, такъв снимам един клип сигурно наведнъж и после ги разменям частите на клипчета, никаква лейка, ама какво такова, брат? Добре. Знам, че искаш да учиш, така че отивам да уча още преди да ми се скараш. Мерси. Той теста кога е на 31-ви. Аз имам време да получа за него, бе. И то доста да получа за него. Е, сега мога още да получа за теста. Е, отивам да получа за теста, споко. Няма, бе, охо, аз съм почти... Почти съм си готов, между другото. И даже, знаеш какво? Отивам още да уча за теста. Еле. Не кажеш после, че не съм глупак и да ми се караш. Аре. Искам ми да дадеш кинти после. Не знам какво ще ми е наградката, ама... Явно не се кеф чак толкова много хора, ама... Така, аз съм учил достатъчно. Ама па ще уча, искам още, бе. А, не мога. Еми, радвам се, че не мога, между другото. Чай, сега си купа някоя игричка нова. Знам, че искате нова игричка, явно... Това ви е... Counter-Strike. Тя сега излезе, така ще си купа Counter-Strike. И ще снимам, но не направо. Така... Ще явно на хората им е писнало да... Така. Аре, няма да ме доставите. Мерси, Counter-Strike. Ай, снимам на Counter-Strike. First Impressions най-вероятно ще бъде. Така, First Impressions, старта видео. Така, Workstation ми е жалък. CSGO, Dragon War, Unboxing, Omega, LOL, Factory New, Souvenir, Karambit, Fate, Full Crimson, Full Crimsons, 12 паяжинки. Мисля, че това ще бъде доста добро заглавие за клипа ми. Аре, hello казвам, нали, окей. Сен hello. Така, казвам нещо, така, незабавно. Добре, това е готино комбо. И трябва да падна това най-долното, което да е. Ето това. Добре. И тук вече нямам никакви точки, така че, добре. Така, така, така. Не е лошо комбо, ако ги размина така. А така ще им по-малко едитинг, така ми е повече едитинга. Общо зато тия гледате да съвпадат, да има зеленко, в смисъл да... За да взимате точки. 80 интерес, ето вече ще съберем сабскрайбърите, бе, брато. Събирам ги, разбираш ли? Нямам друг избор, компа ми верно се прееба, ама... Пак трябва да вкарам кинти за този буклук тъп. Хой го оправи пичага, аз ти имам представление да бачкам. Но много да бачкам, разбираш. Ще бачкам да си е бал майката, разбираш. Знам, че си го правил, знам, че всичко е готино. Мерси много, пичага. Така. Така, добре. Точно съм някакви нови глупости, които не ме интересуват чак толкова много. Нещо ще го правя да спъна, вероятно. И да нахараме героя. Какво чакаш са? Та ще ме чака нещо да ми се скара. Какво искаш са? Добре, не ме се караш, добре. Мога ли да уча още? О, мога да уча още, брато! Няма как, разбираш. Аз такъв съм, може би, единствен играч, който обича да учи в тази игра. Сигурно всички други си правят клипчета и учите така, колкото да мине номера. Ма аз случай яко, брат. Що не? Та иска май да се чукаме, така ми се струва. Що ми иска си чаткаме. Само ще съм гладен и трябва да ям, между другото, така че... разбирам какво искаш да правим. Початкахме си. Fata, eu ai, nas ce puca nu o să naști cu. Да, но иска си чаткаме между другото. Защо няма покана вкъщи? На някаква скъса коса, не чак толкова готина да е, някаква не. Така. Да си поговориме. Ще чакаме това да се дигне нагоре все пак. Доста е забавно сме. Мисля, че иска си чукаме вече време. Така. О, тази се връзва от в... Какво правиш, бе? Що ми сядаш на компа, върто? What the fuck? Какво правиш? Към леглото ми отиваш? Няма се получи ли какво? Правиш ли ми кажеш? Значи е забавно да говорим, обаче да флиртуваме. Може би не трябва да прекалявам ли какво? Не разбирам лойката, брат. Никаква лойка, няма значение. Правя много клипче и си е бай майката. Защо още тя ми сяда на компа, брат? Какво не разбирам. Точно в мой стил, докато момиче има в нас, аз снимам клипче. А тя отзаде се вижда на камерата, е тука лътва. Аз куща не бях видял. Какво правя, ама? Не значение, добре. Така, извирам това. Мога да сложа... О, тук ще ги нацъкам много яко точките между другото. Тук ще имам адски... О, това клипче ще бъде най-великото. Знаете ли тази работа? Вижте, всичките са перфектни, брат, как ги научках. Да, това е най-добрия ми editing ever. Да, нормално дигна 2 левела с него. Така... Дайте да й дам подаръче. О, доста изчервена. А, може да си ходиш вече, ако искаш. Say goodbye бих ти казал. Б плюс, това е готино ли? Това е май... По американската система май си е готино Б плюс. Така... Добре, отключих е това. Така... Аз ще дойде сега какво иска от мен. Дай ми кинти, моля те. Ще съм много готин. О, верно ми дай кинти, бе! What the fuck, брат? Е, това не го очаквах. Отивам да бачкам яко. Искам си апгрейд на компа, значи това ми е първата мисика в тази игра, си апгрейд на компа, брат. Така. Някаква дет причина тази, дето ме отряза. Такова. Кажи го. Абе, дай бе. Ми писа за тази игричка. Добре. Аре. О, тази игра е доста известна, че... Кое за 16 януари обаче не става за First Impression, обаче става за геймплей. Който е готино. Правим геймплейчето. Counter-Strike и от него взимаме кинти. Всичко е под контрол, разбирате, иначе няма ядове. Така... Е, това не го оцелих явно. Е, това не го оцелих явно. И тук нямам точки никакви. Е, това е най-добрия вариант, май. Това е най-добрия вариант, да, ладно, да си тъпто. Добре. Не много точки, ама го направих клипчето и това ще ми даде кинти, или този ще ми даде кинти, там който е ще ми даде кинти, сигурно ще взема кинти от това. Това е важното. Трябва обаче да се спи, ние ще спънете за славите. Така получавам идейки, бе. Ето, бе. Това била идеята. Като... Не, не искам да спа повече, между другото. Мерси, иначе. О, 120 кинта ще взема. Леле! Той в момента се качва, така че би трябвало да ги взема кинтите си. Апгрейд на компа! Така. О, 310 врато. Имам първи апгрейд на компа, бе. Езе! Езе! А, така. Нещо друго. Взема по-готина клавиатурка, по-готина мишка. Все пак имам пари, ги вкарам. 310 нямам толкова, също абсолютно трябва да го махна, защото... Или доставя слушалките и да махна... мишката, може би. Да, мишката не ми пука за нея, така че... Добре. Така, new tasks available. Аз трябва на конвеншена, между другото. Той кога е тъпия конвеншен? На 10 февруари. Той ще ме заведе до него автоматично, предполагам, така че. Да се няма страхо на Ръмбо. Към някакви кинота, между това мога на кино, което е готино. Ето, обаче трябва да учи за тест, той чак на 28 февруари. Там, 28 февруари. О, новия комп, брат! Новия комп, брат! Кое е това? Новата клавиатура, брат! Оооо. Сега трябва да взема и нов монитор, брат, той е всичко под контрол. Е, нямам друг вариант за нова картичка. Добре, ето това е офертичка за по-бърз интернет, за да ми скача по-бързо клиповете, така че... Отивам да бачкам за 30 кинта. Но да. Има време за учене между другото, така че всичко е под контрол. 10к сабскрайбера, брато. Мога да правя ново видео и сега съм най-готиня, брат. О да, Broken World. Супер популярната игричка. Ого, много енергия ми дава това. От веб-камерката само много жалко. Инто целия ми workstation ми дава доста точки и бонус. Така казах hello, след това... Някакъв сцена... Сериозен коментар. А, оцеля го между другото. Виж, че казах, че не съм го оцеля. Професионален коментар. Добре. Loading screen, нямам друго следно funny comment. Освен доста rendering points. Така че това е готино. Ще мога да сложа всичките си ефектчета. Найс. Найс, найс. Добре, правя видеото, спокойно няма го имаме субскрайбери. Ева, бум, качвам. Всичко е токи жица, брато. Аре ще получа малко. Тук много бързо трябва да прави всичко в тази игра, защото постоянно минава времето. И някакво ти нямаш много голям избор, брат, освен да постоянно да правиш нещо, иначе не можеш. Така, учих един път. Теста отдавна, в смисъл, супер много време, аз отдавна след супер много време, това иска да кажа. Така че, ако значение има. А тази иска си чаткаме. Ама трябва да изчакам да се качи видеото. Е, сори, момиче. Компа ми е толкова жалко, че не мога да ти такова, докато ми се качва видеото. Винаги има някакъв, който каза: Ха, if this person is a YouTuber, I'm Batman! Е, сори, брато! Извинявай, не съм най-добрия, ама се опитвам. Аре отивам да бачкам. Я сега взема и нов монитор. Бати ли е лъвъл още само? Още малко между другото ми трябваше апгрейдна. Тук са тасковете, които ми трябват. Аз трябва да отида явно на кино, за да мога да таковам. За да мога да свърша работа. Взимам си HD монитора. $90 и евентуално една мишка, защото вече имам пари. Всичко ми е апгрейдното. Всичко ми е буквално най-апгрейдното, което може да е в магазинчето, така че не виждам какво още има за апгрейдване. Това го отварям монитора. Отивам да ям. Ето и мишката ми докараха между другото. Тя сама се отвори, докато ми нямаше. Аре ще уча малко, аре от мен да ми е. Макар че вече супер готин ми е гейминг сета. Така че... всичко би трябвало да е окей. Counter-Strike ще снимам още игрички. Още клипчета на Counter-Strike. Аре, ще не ми да снимам. А, ето, готово. Така... ще ви какъв нов видеотайп съм отключил. Така, начин по който си поздравявам феновете. Това харчи малко идеи, така че това ще бъде окей. Аз ще използвам само тия да харчат най-малко идеи нещата. За да стане възможно най-дълъг клипа. Така. И тук има едно за goodbye. Вижте сега колко много от такива части имам. И така предполагам, че също ще мога да... да го направя клипчето така, че да се съвпадне. Ама няма да се съвпадне много. Ебе. Добре бе, качвам видеото бе, спокойно бе брато. Аз така постоянно губа сабскрайбера, ме ми писна губа сабскрайбера, да искам да... да си оправя всичко get dressed, сега ще се облечеме. Май Game Convention почна. Не така, просто сме на тениската, ета имам такава. Значи точно в момента съм облечен, точно как бих се облякал в истинския живот, брат. А Game World да видим какво е. Къде съм аз въобще? А ето е тая. Оче искам си говоря с някой друг, дето... дето да е по-готин, брат, също. Това е толкова вярно. Отрязваме? Окей, хък. Може би първо трябва да прегърна и после да питам да излеземе някакви такива работи. Да й подаря нещо. Ето така, добре. Сега вече мога да пофлиртувам с нея? Не, не мога да пофлиртувам с нея. Оф, еби си майката във врата. Защо не искаш да флиртува никой? Защо никой не иска да забива с мене? Тук някак печага, надявам се да не мога да флиртувам с него. Цяло не ми си флиртува с тебе, брато. А и не ми си говори много с тебе, така че... какво ти кажа? Браво, шегаджия. Колко струва това? О, на някоя игричка. 1000 или повече точки. Правя ги, брат, това е easy shit. А, не така, бе. Не, ще ми свърши времето, врато. Аре, бе, дай му газ, бе. А, добре, направих някакви точки. Това е много трудно такова, в смисъл, явно нези глупаци като мене. То ми се и доспа даже. Как мога ми се доспи по време на Game Convention, бе, брат, стига. Ами това други игрички има. Искам да взема Game Boy, бе. Що не направя много точки, бате? Не виждам лойка. Да не мога да направя много точки. Аз мисля, че ги направя. О, факт, тук почва да ме следят тия глупости. Факт. 800 и нещо точки, между другото, почти го направих, не е тази род. Ще направя 1000, аз го усещам. О, направих 1000, човек! Би трябва да ми дадат геймбой. Мисля, надявам се ми дадат геймбой, да. Добре. Обаче направих 1000 нещо точки. Ето, трябва да взема прайза. Е, пак ми искате пари? Аз нямам толкова пари. Значи, когато направих 1000 точки, накрая ми искаш пари, ей, ще ева майката. Арчал. Аз си лефтам, брат. И с тия мангасерийки тук се размазвам. Правя точки и накрая ми искаш пари, брато. И с тия глупости. А, ще бъдем приятели. О, и ще снимам на каквото искаш. Отивам да спа. Окей. Навид съм. Окей, о, навих се, ще живее с тая. И сме заедно. Това е... звучи готино! Уху! Добре, само да го направим това. Да видим докъде ще стигнем. Направя клипче на топ. Чакай, веднага ще имам пари, естествено. Той на коя игра искаше? Той е тук, на тая искаше. 8 февруари... перфектно. А позвонят ми по телефона. Ало, кажи, какво правиш? Еми... кажи ми ти какво правиш, къде си? Аре, ще идваш и към нас, бе, да ме във майката. Добре, звъни ми като си пред нас. Чао. Добре. Добре, супер. Така, ми ще се оправих с гаджето за много време. Така... ще не мога да снимам на тази игричка, бе, брат. Искам да снимам First Impression. Добре. Time before starting a game. Unfunny comment, that's my style, my nigga. Found a hidden item. Така съм професионалист, естествено. Summary of the game. Funny comment. Има ли още значение тия глупости? Защо още ги слагат някакво? Няма никаква лойка от тях, няма никакъв смисъл. Поне според мен, бе. Не бе, оф, трябва ще сложа някакви ефекти и глупости, аз забравя ги сложа тия прости. Имам две картички. Конструктивен. Така, такова. Критицизъм, критицизъм. Конструктивна критика, точно така. Добре. Ама качим клипчето на му бак, глупав. 13k субскрайбера, брат. What the fuck? CPM ми едно. О, аз мога да се джойна в други... what? В други... нетворки? Максимина. Максимина ми изглежда доста жалка. Трябваше ги сложи да ти дават по 10% като тия пичове. Добре. Максимина. Добре, прати игричката във врата, спокойно, не се притесняй. Само ми вкарай кинтите, сега се качвай. Всичко е под контрол, даже мога ти да учи през това време, защото забравих, че трябва да се учи в тази игра. Даже още отивам да уча. Значи такъв цял герой ми такъв си кава, брато, супер научих си сайна фу. Fuck you, man! Пак трябва да учиш. Нека ти е. Със силно си кажеш, брато, всичко е под контрол, не е. О, ще се махна! Да се премества в по-готин апартамент. Така, някакви други глупости трябва да плащам за това месечно и какво? Аз след това имам кинтия си... не знам, си купа игричка, даже си купа игрички, цъкаме тия безплатните. Ооо, бати яки апартамент, брат. Готино. Добре, хубаво. Добре, трябва да ям. Аз трябва да си купувам ядене ли, бе? Buy food. Buy food! Или... така. Аз ще си купа енергийна напитка, сандвич и хот-дог. Да, окей. Добре. Старт курс. О, мога да учи някакви глупости между другото, е готино. Basic Video Editing. Найс. Видеото на едитинга ще ми помогне. Но мисля приключвам с клипа между другото. Така че... това беше всичко от мен. Надявам се ви е харесало клипчето. Ако искате още, пишете отдолу в коментарите. Чао!